Или знаеш ли какво? Я ела. Ей, те, не бе. Нехай от бързаката да поснимаме. Или да снимаме, да се разхождам тук и да снимаме. Искаш ли? От бързаката. О, я чак. Това там премена ли е? А? Това там премена ли е? Да. Не, това е. А, не. Не е тя, друга е. Извинете, че печем много сленчите. Вижте, И него. вижте Янс какво е направил. Какво? Чистъска. Ето. Дядо ми я оправише, ама не, трябваше да я щупи пак. Да, такъв станал човек. Това е... Аз съм О, режисьора. какъв хубав ден. Аз съм режисьора. Това е моя помощник. Я не се дала. Звезда. Това е моя помощник. Какъв ти помощник? Не бе, който помага в клиповете. И ми казва как да се... Ох, чакай. Ейко. И там е. Бутелса Максимус се прибира в своя хабитат. А скри се в чук. Бутелс мисля да изриза, защото тъкмо се наспа. Бутелс се огрежда. Той си играе. Играе като някой простак. Това е този простак, който... Снимаш ли заобщо? Да. И едно нещо. Това е онзи простак, Който беше кръстен на миналия клип. най-тъпия човек. Да. Това е втори епизод, очаквайте и трети. И също да кажа, и аз своя канал. Как се казва канала ти, бе? На моето име. Моята канал с клипове на Майнкрафт и на Glowmaster. Вижте. Така че, ако искате да влезете, се абонирайте. За канала ни. Да. Моя и неговия. Да. В описанието ще му има и неговия канал. Да. Така че, ако искате, можете да влезете когато искате. Ехо, обърни се към камерата, ба. Това е с... Сяда. Тук строят малко и ще шуми. Не шума. Паях ма полази, бе. Да, бе. Тук има пайжина. Да наблюдаваме хотел с Максимус. И това беше от нас. Бай-бай. Само товари, бе. Да.